Когато Бог искаше да създаде риба, той говори на морето. Когато Бог искаше да създаде дървото, той говори на земята. Но когато Бог искаше да създаде човека, той се обърна към себе си. Тогава Бог каза: нека направим човека по нашия образ и по наше подобие. Ако извадиш рибата от водата, тя ще умре. Когато изкорениш дървото от почвата му, то ще умре. По същия начин, когато човек се откъсне от Бога, той умира. Бог е нашата естествена среда. Ние сме създадени да живеем в Неговото присъствие. Трябва да сме свързани с Него, защото само в Него съществува живот. Нека останем свързани с Бог. Нека помним, че водата без риба е тиха вода, но рибата без вода е нищо. Почвата без дърво все още е почва, но дървото без почва е нищо. Исус без човека остава Бог, но човек без Исус е нищо. Има съдържание в профила ми, което ще ви помогне да се доближите поблизо до Исус Христос всеки ден. Ако желаете, просто погледнете и споделете. Бъдете благословени в името на Исус. Да кажем Амин.